Как да кажа, едно такова ми е вълнуващо. Хем леко, леко така ма тресе адреналина, защото все пак имаме събитие. Ще си говорим, ще има демонстрация на живо. Хем обаче от друга страна имаме едно такова спокойствие. Здравей, Розита! Та, какво исках да кажа? Лист, химикал, вода, защото ще работим. И бях тръгнала да ви казвам, че има една приказка за бълхите. Нормално бълхата може да скача примерно 2 метра, но когато ги затворили в буркан, т.е. създали им ограничение, те може ли да скачат само до капачката. И когато отворили буркана, те вече не може ли да скачат 2 метра. Ние сме по същия начин. Създават ни една обстановка, ще видим след малко как, според която ние се движим и не можем да разгърнем истинския потенциал. И затова може да имаш всички знания на света, курсове, много добри умения, можеш да се бъхтиш по 12, 15, 16 часа на ден, да си наемеш най-якия маркетолог, най-якия коуч, нали? Да прилагаш всякакви стратегии. Обаче в подсъзнанието, ако лежат програми, не заслужаваш повече от хикс лева, ще видим за всеки един тези хикс лева колко са. Опасно е да имаш пари. Парите разрушават живота. Трябва да работя до изнемога за да печеля. Аз не съм достатъчно добър. Аз не съм достоен, не заслужавам. Тези програми саботират всичко. Те ще ти саботират и усилията, и възможностите, и способността да задържаш пари, дори когато ги спечелиш. И докато не се разправим с тези програми, просто няма движение напред. И днес ще говорим за тези неща. Така, да видим на къде сме. Да видя още кой ни гледа. Супер, браво! Така че си пригответе химикал, лист нещо да пишете и вода, химикал и лист за писане. Браво! Карнобат, Бургас, София, Крит, Ираклио. Аз не мога да си пусна камерата и микрофона, явно е някаква опция. Ами за момента можете просто да слушате, нали, не ви трябва калина. В момента камера и микрофон, на всички микрофоните са заглушени, защото сме доста хора и ще стане какафония. Поли, здравей, Цоне, здравей, сега ви виждам, Кате. Силвана, радвам се да ти видя. Да, и всичко, което искате да кажете, да споделите или да попитате, можете да го напишете в чата. Моите асистенти са тук, ще запишат каквото е необходимо и ще отговоря. И щом сте тук, ще излезете от тази среща с някакво осъзнаване, с някакъв аха на момент, всеки един за себе си. Супер, имаме участник, чието име е точка, освен 4 единици. Благодаря на всички, които върнаха имейл с получих или с да, и аз ви върнах по едно сърце. На всички върнах по едно сърце за благодарност. Така, 4 минутки, имаме още малко, да. И готови ли сте да работим? Дайте много ясно намерение, защото днес ще си говорим за подсъзнание, ще си говорим за ограничения, ще си говорим за пари, ще си говорим за таван финансов и как да го пробием. Как тая вкоравена тук дървена фонтанела да я пробием. За да минем напред. Да отворим капака и да спрем да бъдем бълхи, удрящи се в капачката. И моята запазена марка е трезорите на подсъзнанието. Отключи трезорите в подсъзнанието, програмирай се за успех. Но аз добавям и още нещо. Спри да се гърчиш като червей. Спри да търпиш. Спри да бъдеш не това, което си. Да, искаме да стигнем до подсъзнанието. Супер! И аз искам да стигна там. Шегувам се. Дайте си намерение.
Какво искам какво искам да получа от тази среща? Защото когато вие си дадете намерение, вашия мозък ще се фокусира върху това, което искате да получите. И може да бъде моя дума, може да бъде някой нещо споделяне или от демото, което ще направя по отношение на финансовия таван. И да, ще се радвам да бъдете с камери. Вие знаете, че аз обичам да виждам хора срещу себе си. Аз затова не обичам да записвам и видеа, да гледам в една точка. Какво да и гледам на тая точка? Друго е, когато има хора срещу теб. Да, така е. Нели, благодаря ти. Стевка, благодаря. Нина, радвам се да ти видя. Така, Лена, Боряна, Христина, супер. Пуснахте си камерите, това е поддръжка, да ви виждам. Понякога може да говоря повече в женски род, ако има мъже, моля да ме простите, защото повече работя с жени. Вдясно може да избирате дали да виждате само мен, дали да виждате всички. Няма значение, не е ли? Важното е, че си тук с камера или без камера, ще си тук и ще работим. Днес няма да говорим за стратегии, няма да говорим за маркетинг, няма да говорим как да правите повече действия, как да спрете да отлагате дъра-бъра два чедъра. Ще говорим за истинската причина, поради която много хора се въртят около един и същи доход. И този доход може да бъде различен. За някой може да бъде 1000 евро, на друг 10 000, на друг 100 000 и той да се върти около тях. Нали? Но това, което показва моя опит вече 12 години, повече работя с жени, предприемачи, които искат да постигнат повече. Те се въртят около 3000 евро и затова, ако се чудите защо на анонса съм сложила 3000 евро, защото това са повечето жени, които са ме потърсили с някакъв проблем. Така че много често това ниво е около аз около колко хиляди се въртя. Доста над това и вече не се въртя, а всяка година минавам едно определено ниво, откакто разбрах как работи подсъзнанието. Но когато започнах да работя целеустремено, целенасочено с бизнес треньор, тогава годишният ми доход някъде във времето назад беше около 17 000 лева. Беше. И като започнах вече да работя целеустремено и целеосъзнато с моите блокажи и вече да градя стратегия и да се уча да оперирам с пари, на следващата година аз удвоих този годишен доход, после пак го удвоих и после в един момент той стана месечен. И това, разбира се, не е с обещанията, лесните обещания да стоя на плажа, да се смуча в рапето и те така да падат парите, ами всичко си е въпрос на труд, на полагане на труд, на общуване с хората, на представяне, даване на информация, служене и всичко това, когато се събра вече в един порядък, започнах да виждам така и по-големи резултати. Да, вече работя 4 дни в месеца, в седмицата, преподавам и имам много свободно време да пътувам, но малко по-късно ще говорим за това. Така че повечето хора от вас тук искат да пробият своя таван. И той може да бъде различен за всеки един. Така че, браво! Модела винаги е един и същ, с малки разлики. Човека в повечето случаи знае какво да прави. Има знание. Понякога дори даже има клиенти. Има един бизнес, който върви, но не може да мине над определеното ниво. Дори понякога да има някакъв скок, той много бързо отива по някакви запушваници на рязко появили се дупки. Така ли?
Нали, помислете за себе си. За себе си и вашия си доход с лището и химикалчето. Горе-долу колко се въртите. Горе-долу колко. Нали, не е нужно да го пишете в чата, това си е ваша лична информация. Който желая, разбира се, може да в момента колко печелите, в момента около какъв доход се въртите, плюс-минус, разбира се, и какъв искате, за да видим разликата. Колко печеля сега и колко искам да имам. Браво, добре. Виждам вече вашите коментари. Сега ще си споделя и малко да поговорим. Така. По някой време и ще кажа някои неща за себе си. Първо искам да поработим тук. Хоп, ето. За подсъзнателните програми. Общо можем да кажем, които те държат под тавана, с глава опряна на тавана. Ето, минимална. Дори да изкарам нещо странично, много бързо изчезва. Ето, това си е точно подсъзнателно ограничение. Аз се въртя всеки месец около 1100, 7 и 7000, 2000. Добре, въртя се около 3-3500, искам да имам поне 600. Браво, тук виждам адекватни желания. Понякога, когато работя с някой, идва и казва, аз в момента печеля 1000. Колко искаш да печелиш? Ами 10. Нали? Може и 50. Тоест нямаме адекватен поглед върху ситуацията. Да, разбира се, ти можеш да спечелиш изведнъж от някъде, ако играеш тото, лотария или някакво наследство, но не работи така. Така, опитвам вече 4-ти път да развия бизнес, всичко върви по учебник, но никога не потръгва. Добре дошла си, Джанет, ще видиш как, като стигна 3000, след това всичко се разпада. Браво! И така, ще говорим днес и за кого е подходящо. И аз знам, че всяка една ще се разпознае, повечето от вас, защото обикновено хората, с които аз работя, те искат да постигат резултати. И това да не е хаотично, а да е постоянно и динамично. И много казват от вас, аз искам да допринасям, аз искам да служа, аз искам да бъда полезна. И искам да се чувствам себе реализирана и удовлетворена. И да, това е нашата мисия на всеки един от нас. Да реализира своя потенциал тук и да бъде полезен на повече хора. За кого още ще бъде полезно? За тези, които искат да си постигат целите, да печелят повече и да си реализират също кариерата. И също тези, които искат повече увереност в себе си, повече самочувствие и да повишат своята самооценка. Защо? Защото парите винаги са свързани с нашето себеизразяване. Парите са реализация на собствената ни енергия, на собственото ни себеизразяване и на собственото ни развитие на потенциала. И разбира се, за тези, които искат да имат баланс в отношенията и в бизнеса. Сега е време да хващате химикалките, защото ще правим малък тест. Ще работим по 3 вирусни програми, които те държат под Хикс лева. Под Хикс лева. Вече видяхте, че за един е 3, за друг е 5, за друг е 7. И това са аз не съм достатъчно добра, аз съм отхвърлена и аз не заслужавам да имам това, което искам. Искате ли няколко думи да кажа как се появяват програмите? Защото да, тук има много колеги, които работят с техники за работа с подсъзнанието, но може би има хора, които не знаят как се появяват програмите.
И а, ще дам пак аналог с бълхите, само че ние вече не сме бълхи, а излизаме от майка си като един бял лист. И започват да ни обучават как да гледаме на света. Започват да ни обучават през тяхната призма, така както тях са ги научили да гледат на света. И понякога сте чували, че ако искаш нещо да промениш, ако нещо не ти харесва, погледни майката и бабата по майчина линия. Или ако искаш да знаеш как ще изглежда жена ти като остарее, погледни майката и бабата. И това не напразно е така, защото ние носим моделите на своето родословно дърво, искаме или не искаме. Да, това, което ни харесва, това, което не ни пречи, това са положителните неща, които сме наследили от нашия род. А какво да кажем за отрицателните? За тези неща, които ни пречат в ежедневието. Когато се обърнете и видите какво сте постигнали до този момент, какво имате, това е вашата способност да проявявате, да материализирате, да държите енергията. А там, където не постигате и неща, които не можете да получавате, това значи в повечето случаи, че съзнание и подсъзнание не работят заедно. Тоест, съзнателно искате нещо, а подсъзнанието казва не, това е опасно. И как може да разберете дали имате такъв разнобой между съзнание и подсъзнание, когато искате едно, а става друго? Когато получавате негативна обратна връзка от живота, от Вселената. Тоест искате едно, а то не се получава или получавате съвсем друго и имате негативни емоции, негативни преживявания. По принцип ние сме създадени да живеем в какво? В хармония, в радост, в щастие, в здраве. Но ни разболяват какво? Нервите, разболява ни обидата, разболява ни негодованието и разболяват ни негативните емоции, които преживяваме. И когато едно малко бебе се роди, то тепърва не е свързано с външния свят, но вече има някакво предразположение от неговото родословно дърво. И повечето модели, които работят при нашите родители и в нашето родословно дърво, се проявяват при нас абсолютно неосъзнато. Абсолютно неосъзнато. И е нужно да седнем, да погледнем, да видим какво не ни харесва и да видим как да го променим. Има, разбира се, много техники. Аз от 12 години преподавам техника за работа с подсъзнанието, Theta Healing, също се занимавам с неврогъвкавост, ефективност на мозъка и метафизика на тялото. Инженер съм по образование. Така, това малко дете започват да го възпитават според техните си разбирания и постепенно то започва да вижда света през какво? През филтри, през семейните филтри, през семейните модели и семейните убеждения. И някои от вас вече знаят за моите очила. Всеки един гледа света през филтрите, които той е получил от своите родители. А те от кого са ги получили тези филтри? От техните родители. А те от техните родители. И даже имаше една приказка, защо режем крайчетата на кренвиршите. И питала майка си, защо режем крайчетата на кренвиршите? Не знам, така правеше баба ти. Отива пита баба си, бабо, защо режем крайчетата на кренвиршите? Той едно време едва ли имал кренвирши, но може да бъде всичко, което се сетите. И бабата казва, не знам, моята майка така ги правеше. И отива тя при прабабата и вика, защо тук режем крайчето? И тя вика, па маненка беше тавичката. Маненка беше тавичката. Разбирате ли, през няколко поколения се предава едно и също действие и накрая вече ние просто го приемаме като факт.
Поговорките, част от поговорките, сега се сещам да ви кажа, са също такова нещо, ограничение, когато искаме да развием своите способности, особено в миналото, като са ни казвали какво? Преклонена главичка, сабя не я сече. И малкото дете, като чува това, или бели пари за черни дни, или не се радвай много, защото повече ще плачеш. И това се загнездва тук като един вирус и после ти като голям човек започваш да се потискаш, да се свиваш, защото тази поговорка кънти в твоето подсъзнание. Пак казвам, като говорим за съзнание и за подсъзнание, съзнание е всичко, за което сме осъзнати, с знание, а подсъзнание е това, което ни управлява, но до което нямаме достъп. И вижте, подсъзнание, значи там има някакво знание, но то е под. И ние до това под нормално нямаме достъп. Нали? Ние трябва да се научим как да имаме достъп, как да се свързваме с това подсъзнание и да говорим с него. И така постепенно тези очила се превръщат в какво? В една флашка, с която много добре са ни програмирали кое? Софтуера. А той може да бъде променян. А хардуера кое? Хардуера е физическото изпълнение. Мозъка, тялото, мускулите. И както вие знаете, един компютър може да го препрограмираш, така и ние можем да се препрограмираме. Ма за целта трябва да знаем какво. Не да ходим там да ръчкаме, да трием наред. Или да позволяваме на Тосионя да ходи и да ръчка в нашия компютър. Вие давате ли някой, който не разбира да ръчка във вашия компютър? Аз не давам. Понякога и аз правя били като ръчкам, без да разбирам. Ние тук, като Зорница Гюрова, на 54,5, Зодия Лъв с седен Дева, инженер и така нататък, сега преподавател техники за работа с подсъзнанието, познайте какво е. Нахлузени ти очила от майка и баща и забита тая флашка. И Зорница Гюрова до 35-та си година работеше по тези модели и си блъскаше главата в стената и казваше какво не ми е наред. Защо другите са добре, аз не съм. Докато не започнах да работя с подсъзнанието и да видя как може да се отключи този трезор, какво може да се случи, за да направя промяна. И така постепенно започнах да правя промяна и продължавам да я правя. Но, хайде сега да видим кой в какво ще се разпознае. Има няколко въпроса, на които ще искам да си отговорите. Ще ги виждате на екрана, защото все пак ще работим върху собствените си ограничения. И дали това, за което сега ще говорим, ви е познато? Тези три вирусни програми, те набъбват и се разрастват в хиляди други. Аз не съм достатъчно добър, аз не съм достатъчно добра. Се формира още в детството, когато нямаме възможност да правим причинно-следствени връзки и приемаме информацията, както казваме по варненски, едно към гьотере. Просто ние приемаме на общо основание информацията, без да я разбираме. И ако докато аз съм малка, моята майка ходи на работа и аз стоя в детската градина, тя ми липсва, аз все още не разбирам защо аз не съм си в къщи, аз съм на детската градина. Защо други деца са с мен в детската градина, а някои си стоят в къщи? Тогава разбирам, че когато съм болна, аз си стоя в къщи. И започвам да формирам убеждения, свързани с ползи от това да съм болна. Също не съм достатъчно добра, защото не съм до майка ми. Или искам нещо, те не го получавам и се формира убеждението, аз не заслужавам да имам това, което искам. И това е много назад във времето и вероятно също и моите родители и техните родители по някакъв начин го носят. Но никой в ежедневието
не ходи да крещи: аз не съм достатъчно добра, аз съм отхвърлена, аз не заслужавам да имам това, което имам. Но можете да го усетите по това, което ви липсва, по това, което не постигате. Продължаваме нататък. Хайде сега. Номер 1. Това е тест. Отговорете си честно за себе си на тези въпроси. Едно от тях дори, ако е вярно, пишете да. И то е: нямам самочувствие, не усещам подкрепа, не усещам обич, не усещам грижа от а, близките. Така че си, ако ви е да, си напишете едно да. Хайде, бе, тръгвай. Защо не искаш? Второто, страх ме е да променя нещо. Страхувам се да не загубя това, което имам. Дори едното само, ако ви е да, си го напишете. 3. Не мога да кажа не. Може да бъде: страхувам се да кажа не. Неудобно ми е да кажа не. Неудобно ми е да защитя границите си. Неудобно ми е да кажа какво искам. И ако на едно от това е да, просто си напишете да, това си е за вас. Да видим после какво ще се случи. Правя компромиси. Какво значи компромиси? Да кажа не, когато искам да кажа да. И да кажа да, когато искам да кажа не. Когато вървя против себе си, всеки път това е компромис. 5. Чувствам вътрешната си сила, но се страхувам да я използвам напълно. Не й позволявам да се прояви. Усещаме просто вътре в мен, но по някакъв начин, може би не знам как, може би съм я проявила и нещо се е случило, не знам, каквото и да е. 6. Знам, чувствам, че имам възможности да печеля, да постигам, да имам. Но имам саботажи, имам страхове, имам блокажи, които ми пречат да се движа напред. Просто отвътре го усещам, че мога още и някак си се стоя в това, което имам. Знам и ми е познато. Браво! 7. Знам, че имам скрити способности и таланти, но не знам как да ги проявя, не знам как да ги използвам. Знам, че имам златни ръце, ама не знам какво да правя с тях. Всеки един от нас има нещо специално, което прави много добре. Всички тук сме в някаква област експерти. Така, 7. Дай да видим тук. 8. Имаш периоди, в които тръгваш силно назад, както каза преди малко, как прочетох. 4 пъти стартирам бизнес и после нещо ме връща в първи клас. Имаш ли периоди, в които тръгваш силно и после нещо те връща назад? Ако е да, пиши да. Отлагаш ли действия, които ти носят пари? Просто знаеш, че ако направиш нещо, наистина това ще ти донесе пари, обаче ти го отлагаш. Пускаш пералня, ходиш да пиеш кафе, записваш се на някакъв друг курс, само и само да се държиш заед. Ако е да, 9, да. 10. Усещаш, че можеш повече, но не го правиш. Трудно е да си кажеш цената за услугата или ти е трудно да си вдигнеш цената. Знаете ли колко невероятни специалисти познавам, които дори не могат да си кажат цената, пък камо ли да поискат адекватна цена за труда си. Или пък привличаш клиенти, които много искат, пък не плащат, или са вечно с претенции, а също може да привличаш и само такива, които не искат да плащат, искат безплатно. Дай ми безплатно, дай ми, може ли безплатно? Да. Супер, браво. Има още, аз съм ви приготвила, няма така да ви оставя. Вижте това мангаренце, колко е готино. 13. Това, с което се занимавам, внимавайте тук, ми носи пари, но не ми носи удоволствие или удовлетворение. Тоест, работя за пари. Не ме кефи, но работя за пари. Просто получавам хубава заплата. Или там някаква заплата, която ми носи спокойствие. 14. Правя каквото изискват от мене.
правя каквото трябва да правя, а не това, което искам. Мгм. Добре, браво, имаме активни участници. И аз съм мъжа в къщата. Мъкна всички на гърба си. Ако не съм аз, след мен потоп. 15 е много важно. А, добре, не, супер. Не, някои вече са работили върху това, но има доста хора, които носят, мъкнат всички на гърба си. Добре. Хайде оценка на резултатите. От 15 колко да има? От общо 15 въпроса. Мгм. Горе-долу, ако имате до 5 да, а, може би имате някакви симптоматики на тревога, на безсъние, но ако имате повече от 5, наистина, пък ако са над 8-9, наистина сериозно трябва да се замислите, защото със сигурност това показва, че не живеете живота, който искате. И правите много компромиси. Да. А пък ако имате до 5, чудесно, с много малка работа може да се подобри нещо. И да, браво. Вижте, не е нужно. Ето, осъзнавам, че имам страх от големи суми, освен тези, които изброи. Да, това е таван, който периодично се пробива. Всеки един от нас има изградена невронна пътека на определени суми. Тези суми, с които са оперирали неговите родители, техните родители и така нататък. Особено ако има преживявания в семейството, свързани с загуба на пари, загуба на имоти, е напълно възможно и да има и страх от това да имам пари. Изобщо подсъзнанието пази всички записи, за да ни държи в безопасност, да осигури нашата безопасност. И всяка промяна за подсъзнанието е аларма, че може да има промяна и то предпочита да си стоим в зоничката на комфорт. И сега, тук, повечето хора си мислят, че им липсват знания, че проблема е в знанията, че проблема е може би в стратегията, че проблема е може би в още знания, още техники, нали, още инструменти. Но истината е, че подсъзнанието има граница, до която има безопасността да допуска пари. И това е нашия финансов таван, това е нашата финансова пропускливост, нашия финансов капацитет. И тази граница, тя трябва периодично да се разширява и да може да се минава над нея. И разбира се, това да бъде осъзнат процес. Това е ключ, нали, за тези, които не знаят. Подсъзнанието има граница, до която ще ви допусне да оперирате с пари. Там, където е над тази граница, на вас ще ви бъде трудно или дори ако спечелите някаква сума, тя ще отиде някъде да запушвате някакви дупки. Дайте да видим сега. До тук интересно ли ви е? Ако ви е интересно, по едно плюсче. Ето, изкарвам пари, но те се изпаряват. Мгм. Добре. Гледам да бъде максимално лесно и разбираемо това, което говоря, защото работата с подсъзнанието хем е логична, нали, но не е и така съвсем проста работа. Браво на вас за вашите плюсчета. Супер, 292 човека сме. Идеално. Така, продължаваме нататък. Благодаря ви. Интересно, да, тук има много мои колеги, тук има много мои отлични ученици, които са много добри специалисти. Защо подсъзнанието поставя този таван?
То трябва да ни служи, да, поставя този таван, защото то с този таван има информация и може да работи. Всичко над този таван за него е опасно, но под този таван то може да работи. Има много интересни начини, с които вие може да си тествате подсъзнанието, но тук няма да говорим за това. Продължаваме нататък. А, Ти не печелиш това, което искаш. Ти печелиш това, което подсъзнателно ти е позволено. Да. Вътрешната настройка за пари, подсъзнателната настройка за пари. И тук можем да поизследваме. Във всеки от нас има цялата гама от знание. В нашото ДНК има много знание, но част от него е активирано, част от него не. И част от него е потиснато. То може да бъде потиснато поради различни травми, дали наши, дали от предците. И ние можем съзнателно да работим по включването на съответно знание или по разделяне с пороци. И ако носиш програма, че е опасно да имам пари, че парите са повече пари, повече отговорност, повече пари, повече риск, повече пари ще ме критикуват. Какво още сме срещали в практиката? Колеги, вие може, чувствайте се така свободно да пишете в чата, ако знаете също още програми. Човек, който носи тези програми, подсъзнанието ще го блокира, ще го стопира да печели повече пари и ти го усещаш като точно от това. Въртя се около тези пари и не мога да печеля повече. Много зависи също от какво семейство идваме. Дали родното ни, ето ки ми завиждат, повече пари ки ми ги вземат. И богатите не са щастливи. Да. И тези убеждения обикновено се влачат от родословното дърво и от дълбоката генетична памет. Защото когато си представите много пари, нали, чуете много пари, нали, да имате много пари, правен експеримент на 10 човека, мисля, че беше в Щатите, на 10 човека им оставят в краката по един сак с пачки, много пари, и казват, но който иска да ги вземе. И от тези 10 човека, може би само един се е осмелил да вземе парите и да излезе. Всички други, един е замръзнал, трети се е обърнал да не ги гледа, четвърти се чудил, кумил какво да прави. Така че тези пари, тези убеждения са нашия таван. И когато има такива убеждения, сега отговарям на въпроса, нали, защо подсъзнанието ни предпазва, защото когато има такива убеждения, те са свързани с опасности. Помислете си в миналото колко хора са били убивани за пари. Хората са бягали с цялата си покъщина, а войните, те са оставяли всичко, взимали са само ценности и после са ги убивали заради тези ценности. Чета, повече пари, лесни пари, липса на морал. Повече пари, покана за бандити да навредят на семейството. Ако имам повече пари, ще ми ги откраднат. На дядо ми са го откраднали. Или роднините ще налетят като мухи на мед. Така, аз не мисля нито една програма от тези, но не изкарвам повече. Нали? Тук не говорим за мислене, а за дълбока работа с подсъзнанието. Никой от нас не ги мисли на съзнателно ниво тези неща. Парите развалят човека, повече пари, ти си мишена, парите не растат по дърветата, живота е тежък, живота е борба. С честен с честен труд човек не забогатява. Да, Лидия, чудесно, аз би ги взела, чудесно, браво. Така. Сега разбрахте ли какво е таван? Тавана са собствените ни убеждения, които сме създали в детството или сме унаследили от родословното
дърво и които също идват и по линията за тези, които вярват за минали животи, но тук ще стоим далеч от езотерика, а, и за тези, които вярват в минали животи. Така. И сега, дали ще ви бъде интересно, вместо да ви продължавам да ви говоря, да ви покажа как изглежда едно такова нещо, едно такова търсене на работа с убежденията в реално време. Искате ли да направя една кратка демонстрация, да видите как се намира блокаж и какво стои под него? Защото да, приказките са нещо много хубаво, но сега ще видите как работим, когато човек иска да си увеличи доходите, когато обаче нещо го спира и когато е готов да бъде откровен. Защото истината е, че работата с подсъзнанието иска да погледнеш навътре, да погледнеш към себе си, да говориш за емоции, които може би не искаш там да се връщаш. Може би не искаш да мислиш за тези неща. И тук започвам да ви въвеждам в работата с подсъзнанието. Ние имаме две части от нас. Едната е две роли, две позиции. И ние в ежедневието непрекъснато влизаме в тези две позиции. Възрастния и малкото дете. Когато се чувстваме уверени, когато се чувстваме в силата си, когато се себе изразяваме, когато нямаме съмнения и колебания, ние сме в позицията на възрастния човек. Ние сме солидни. А когато сме в страховете, когато сме в отхвърлянето, когато сме в несигурността, когато сме в съмненията, тогава сме в позицията на малкото дете. И ние какво искаме? Повече време да бъдем в позицията на възрастния и по-малко време да бъдем в позицията на малкото дете. Идва една хубавица при мене, тя е на може би 48 години и казва, аз искам да развия бизнес, имам таван, искаше да работим заедно и аз си казвам, добре, чудесно, ще работим с подсъзнанието, необходимо е да ми даваш отговори, ще имаме сесии за работа с подсъзнанието, стратегически за бизнес. О, не, аз така не искам. Ама на какви въпроси да ти отговарям? И аз казвам, добре, трябва да направим одит на бизнеса, да видим, може би някой друго видео да снимам. Аз видео, аз не искам да се показвам. И разбирате ли, тя е на почти 50 години, бизнеса и куца и стои в позицията на малкото дете, не искам, не мога, няма. Възрастният казва, да, виждам, става ми го правя. И нашата работа е да хващаме този момент и да излизаме от позицията на малкото дете. Да, да стоим повече в позицията на възрастен. И сега съпротива, браво! Кой се съпротивлява? Малкото дете. Няма пък. И дърпа там ухото или смуче пръста. Всеки път, когато сме в съпротива, всеки път, когато сме в негодование, в бунтарство, ние сме в позицията на малкото дете. Да. И когато това го знаем, ние можем да го управляваме. Ние можем да го управляваме. Този, който успява, той действа. Той просто прави. Дори да има съпротива, продължава да го прави. Аз съм бивш спортист, активен спортист. Най-не обичам да ходя на тренировка. Вчера го говорихме на практическата вечер с тета практиците. Обаче знаете ли какво правя? И на вас ще ви покажа. Ето тук ми стоят дрехите за пилатес, за йога или там пъмп, на каквото и да ходя. Просто не мисля. Обръщам се, обличам се и отивам. Защото
Ако се размисля, ще намеря 1000 оправдания. И си казвам, зорничке, ако не станеш, ти ставаш малкото дете. Нища. Искам тук на топличко. Затова влез във възрастната позиция, отиди и си направи 40 минути тренировка, защото е добре за твоето здраве. Ето това е, когато можеш да го управляваш. И сега ще ви споделя екран, защото искам да пиша, искам да го видите. Само ако го слушате, няма да е така интересно. А, Когато го видите е друго. Когато го видите, вие ще можете да хванете някаква последователност. Нали, тези, които са тета практици, това е ясно. А, но тези, които не са, сега ще ви изключа достъпа тук, защото... точно така, на момента да не го оставим за после. Да. Мгм. Сега искам да видя... имаме доброволец участник, но сега трябва да го намеря. Къде е Севда? Първо да й благодаря, но трябва да я намеря. Ето я, сега можеш да си пуснеш микрофона, Севде. Чуваме ли се? Зори, аз чувам. Вие чувате ли ме? Чуваме те идеално. Искам първо да ти благодаря за това, че прояви желание да се включиш тук и да направим тази демонстрация. Момент само да видя къде е. Я сега кажи две-три думички. И аз искам да благодаря Така, за добре. това, че ти прие. Добре. И също така да благодаря и на всички участници. Предварително да благодаря Така, добре. Сега, за преживяването. вижте какво ще последва. Ще видим Севда какво иска да работи. Темата е свързана с това да видим какво и пречи да върви напред и да създаде това, което желае. Ще направя сесия за работа с подсъзнанието, която е алгоритъм на задаване на въпроси, които заобикалят менталната схема, система, която са направили съзнание и подсъзнание, за да ни защитават. Да си стоим в зоната на познатото, да си стоим в зоната на комфорта и да не щем да ходим да се развиваме. А, Бъдете тук, слушайте, може би, вероятно ще бъде някъде, може би 20-30 минути, защото това, което ще видите сега, то е уникално и е само за съответния човек, но 90% обикновено от хората в групата носят същия модел или подобно. И сега ще видите начина, по който аз работя. Така. Виждате ли ми екрана? Кажете ми, виждате ли ми екрана? Супер! Браво! И както винаги, когато започна да работя с човека, първо питам темата. Севде, кажи ми темата. Какво искаш да разгледаме? Искам да разгледаме днес защо сама себе си се саботирам. Как? Правилно ли го изказах? Чуваш ли ме? Да, ти ще ми го кажеш. Да, защо сама себе си се саботирам? Добре, как се изразява този саботаж? Искам да си седнала удобно, да Да, имаш седнала съм. вода, да свалиш очилата, да Да, затвориш очи, да се успокоиш и да седнала дадеш много силно намерение в тази наша сесия тук да освободим този блокаж, за да можеш да преминеш напред. Добре, имаме саботаж. Как се изразява този саботаж? Изразява се в това, че аз започвам нещо, стигам до някъде и приключвам по една или друга причина. Мгм. Добре, т.е. има един пик и след това Да, надолу. надолу. Добре, само пак да попитам, виждате ли какво пиша? Виждате ли какво пиша? Добре, добре.
Значи, на повечето е да, който е не. Така, добре. А, така, ако сте от телефона, няма да го виждате добре. Това ще направим по едри букви. Така. Така, мисля, че са добре едрите букви. Не може после с друг доброволец, защото няма време за други доброволци. Така, започвам и стигам и приключвам. Искам да те попитам и по отношение на днешната работа, по която е вебинара. А, има ли определени пари, около които се въртиш? Да, бих искала да печеля минимум като начало 4000. Като в момента дохода ми е около 2300-500, нещо такова. Но искам Мгм. да го увелича. Добре. Ето тук веднага виждам, че имаме адекватна преценка за стълбичка за увеличаване на дохода. Добре. Искам сега да си поемеш дълбоко въздух. И още един път. Успокой. Още един път. И започваш нещо. Стигаш и то се връща назад и приключваш. Знаеш, че можеш да го направиш, но по някаква причина а, се връщаш обратно, откъдето си тръгнала. Как това те кара да се чувстваш? Насочи вниманието си към сърцето. Най-вече неуверена, слаба и недостатъчно добра. Мгм. Добре. А когато се чувстваш неуверена, слаба, недостатъчно добра, това как те кара да се чувстваш? Ставам тъжна, Мгм. затварям се в себе си, изолирам се и Мгм. тъгувам. Тъжна съм. Да. Но кое? Безсилна, Мгм. Защо безсилна? защото не съм успяла да се справя. Мгм. Когато не успяваш да се справиш, как това те кара да се чувстваш? Слаба. Мгм. Ето вижте, тя го каза вече един път слаба. Добре, но има ли във времето назад и други пъти, при които си се чувствала така? Неуверена, слаба, недостатъчно добра, безсилна. О, да. Мгм. Често ми се е случвало, да. Може ли да ми кажеш кога за първи път се почувства А, така? най-яркият ми спомен е от детската градина. М, Защо? защото ходих на седмична градина и, и бях все едно изолирана, бях все едно сама, далече от семейството си, като изоставена, все едно, Мгм. изхвърлена там. Мгм. Добре, благодаря ти за това споделяне, но искам да те попитам. Виж, ти каза, че много пъти в живота че си се чувствала по този начин. Неуверена, слаба, недостатъчно добра, безсилна, сама, изоставена. Искам да ми кажеш обаче това на какво те научи, това какво ти даде, това какво ти донесе положително. Благодарение на това, какво получи, какво научи. Научих се да бъда адаптивна, Мгм. да търся, да съм силна и да намирам начин как да се справя с всяка една ситуация. Мгм. Как му се казва на това? Да намирам начин да се справям с всяка една ситуация. Успешна, да успявам да Мгм. контролирам нещата по някакъв начин. Добре.
Адаптивна, силна, Да, успешна. адаптивна. Да. Мгм. Но искам да видиш кой е начина, по който постигаш това. Да знаеш, че си безопасно защитена и насигурна да видиш. Как постигаш това? Чрез страданието си. Постигаш какво? Успех, Мгм. сбъдване на мечтите си, Мгм. Добре. осъществяване на плановете си, нали? Мгм. Добре. А кой още се е чувствал така? Някой от твоето обкръжение, някой от твоето семейство, на кого още са тези емоции? Безсилна, сама изоставена, недостатъчно добра, слаба, неуверена. Това е майка ми. Мгм. Защо? Защото ние живеехме сами и Мгм. тя доста често съм е виждала как е била наистина в такова положение. Мгм. Но, Безизходица, слаба, мгм. неуверена в действията си. Добре, но същевременно какво, освен това, какво положително имахте? Бяхме заедно. Мгм. И какво още? Имахме семейство Добре, заедно. Да. М, добре, чудесно. Обич, Мгм. подкрепа. Добре, само да я как да отида надолу. И въпреки, че се е чувствала така, майка ти, какво може би това е дало? Какво е донесло? Какво е получила? Въпреки това, което е преживяла. м, Увереност, Мгм. че вяра. м, Добре. В какво? Къде? Това къде се размърда сега? Мгм. И как е получавала тази вяра? Кое е Чрез стимулирало да има вяра? свързаността. Мгм. Добре. И как още? Въпреки се, че се е чувствала в безизходица, слаба, неуверена, все пак тя имала вяра. Вяра в какво? Доброто в Мгм. това, че ще успее, ще се справи. Мгм. И как е получавала тази вяра? Как я е мотивирало това? Кое е мотивирало да вярва? Силата, може би, силата. Мгм. А кое е карало да прояви своята сила? М, Семейството и децата и Мгм. Добре. свързаността. Чудесно. Добре. А, имаш ли вода около теб? Да, Добре. Пи малко вода и сега ще направим един тест. Нали? Не всички, може би някои от вас за първи път виждат, но има начин с който да проверим нашата работа. И аз мисля, че Севда знае теста, защото много отдавна сме работили с нея. Много, преди колко години беше. О, Зори, не помня, наистина Да. беше отдавна. Добре. Стани да припомним теста Аз не тогава. знам дали всички виждат.
Не е нужно. Важното Дали е... трябва Да. да разместя камерата Не, нещо? затвори очи, пий вода. Да, аз вече пих и затворих очи. Добре, затвори очи, краката на ширината на раменете. Да, Мгм. И така, сега ще дадем посока на теста. Кажи да и се наклони ти напред. да, Мгм. Сега не, назад. не, Мгм. Да, напред. да, Мгм. Центрирай се, не. не. Мгм. И сега ще калибрираме теста. Аз се казвам и си кажи името. Аз си казвам Севда. Добре, аз се казвам Зорница. Аз си казвам Зорница. Добре, аз живея във Варна. Аз живея във Варна. Мгм. Аз не Добре, живея във Варна. знам. Добре, чрез страдание постигам успех. Чрез страдание постигам успех. О, Мгм. щях да падна, Добре, извинявам се. чакай, мога да печеля 4000 евро. Мога да печеля 4000 евро. Мгм. Добре, благодаря ти. Нека да се върнем пак. Чрез страдание постигам успех. Това убеждение е мое. Чрез страдание постигам успех. Това убеждение е мое. Не е мое. На кого е, може би, това убеждение? А, това убеждение на рода ми, на семейството ми. Мгм. Да, Добре, може ли да тестваш това убеждение на майка ми? да, това убеждение е на майка ми. Не. Добре, това Да убеждение на видим. баба ми? Това убеждение е на баба ми. Да. Добре. Аз имах предвид баба ти по майчина линия, ти когато се Да, тества да, за аз. баба Да, си по да, да, майчина. точно така. Да, да, Добре. за нея. Да, Ага, така. добре. Благодаря ти. Сядай. И сега ще продължим. Благодаря ти, пий вода, поеми си въздух. Искам до тук да видите какво се случи. Емоциите, които тя много често е изпитвала, неуверена, слаба, недостатъчно добра, безсилна, тя по някакъв начин ги унаследява и ги наблюдава при майка си. Тоест модела се повтаря. И трябва да се бъхтиш, за да постигнеш успех. Да, при майка ѝ е било, когато те израстват сами, но тя сега при нея се проявява, като се върти около един и същи доход. И вижте, тя тук каза недостатъчно добра. Нали? Аз не съм достатъчно добра. И представете си това дете, което е оставено в детската градина по една седмица и неговата потребност от утеха, неговата нужда от майчина любов е била посрещана с а, не с такава любов. И благодарение на това тя развива умения. Става каква? Адаптивна, силна, успешна. Дали не изчезна, Севда? Тук Да, съм, да, защото чувам, ми чувам, изчезна. чувам. И вижте сега, майката какво развива? Вяра. Вяра. Ама благодарение на какво? Тя се бори с живота. Бори се да си изгледа семейството. И ето имаме едно убеждение, чрез страдание постигам успех. Готова ли си да приключим с това? Да, Мгм. искам. Да. Нека да знаеш, че може да бъде променено чрез страдание постигам успех, да бъде променено с аз постигам успех през моята адаптивност, през моята сила, през моята креативност и през моята енергия. Може ли? Да, Да знаеш как обаче е напълно възможно да постигаш успех без страданието да продължава да те учи. Да постигаш успех без неуверена, слаба да продължава да те учи. Без безсилна и недостатъчно добра да продължава да те учи. Чрез теб да бъде изцелено родословното ти дърво от чрез страдание постигам успех. Нека чрез да, теб да бъде освободено родословното дърво и баба ти, и през баба ти от безизходица, от слабост, от неувереност,
И повече не е нужно да минаваш през страданието, за да постигаш успех. Знаеш как, когато е напълно възможно да развиеш своите идеи, своя потенциал, твоите вдъхновения и да създадеш това, което желаеш. Знаеш разликата между да постигаш успех чрез страдание и да постигаш успех чрез адаптивност. И Да, нека да бъде изцелено малкото дете в теб от тази неувереност, слабост, безсилие. И повече не е нужно да създаваш ситуации, в които да се чувстваш неуверена, слаба, безсилна, недостатъчно добра, за да се мотивираш и да бъдеш силна, успешна и адаптивна. Може ли всичко това? да. Мгм. Обаче искам да ми кажеш, ако се пренесеш малко напред в бъдещето и си представиш, че печелиш вече тези 4000, а защо не повече? Да, И може малко повече. да. Добре, Колкото повече, толкова повече. добре. Искам да си представиш, че вече печелиш тези пари, че вече ги имаш, че вече разполагаш с тях. Кое е най-хубавото, което ще се случи, когато имаш всичко това? Когато имаш тези пари? Ще се чувствам много щастлива, много удовлетворена и окрилена от факта, че съм успяла да сбъдна това, което искам. А когато вече си сбъднала това, което искаш и се чувстваш щастлива, удовлетворена, окрилена, кое е още по-хубавото, което ще се случи? Ще правиш или ще бъдеш? Ще бъда силна. И вече си. Да, да. А, Кое е още по-хубавото, когато вече се наслаждаваш на това, което си създала? Имаш го и дори го развиваш. ще продължавам напред и ще, ще раздавам. Мгм. Чудесно, добре. А, има ли още по-хубаво от това? Щастлива си, правиш това, което искаш, удовлетворена, окрилена, споделяш, раздаваш, без значение дали е какво е. Даваш. Кое е още по-хубавото, което ще правиш, ще бъдеш, ще се случи? Ще се чувствам сигурна. Мгм. Добре. И искам обаче да ми кажеш, кое е най-лошото, което може да се случи, когато имаш всичко това? Най-лошото. Първото, което ти идва на ум. А, Имаш тези пари, имаш това, което м, искаш да правиш. мога да загубя всичко. А това, Просто да остана без нищо. Това а за откъде, мен е най-лошото. а откъде идва това? Има ли някаква причина, нещо, някакво доказателство, това вече да се е случвало в живота ти или да си чула да се е случвало с някой? Да, случваше ми се. А, първо като дете, нали, всички знаем, по сурваки ни даваха парички и моите парички винаги ги прибирах вкъщи. Какво може би тогава малкото дете е? А ако имам, Или ще ми не ги толкова? вземат. Мгм. Добре, ако имам, ще ми ги вземат. Ако имам, какво ще ми ги вземат? Ами ако имам повечко парички, ще ми ги вземат. Мгм. Или да, ще ми ги вземат. Добре. А това идва ли от някъде от друго място, да си чувала истории или нещо? Има ли нещо от родословното дърво, където М, някой оттам е самоиди? Да, имаме в семейството случай, когато къщата ни е била взета Мгм. м, и така. Да. М, Добре. Може ли да се тестваме на това? Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Ето ставам. Мгм. Да, не, да, А, не. Дай да, пак калибрирай теста. да, не, а, Ако имам повече пари, ще ми ги вземат.
Ние не знаем какъв ще е отговорът. Тестваме. Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Да. Това убеждение е мое. Не сядай. Това убеждение е мое. Това убеждение е мое. Не е мое. Добре. На кого е това убеждение? На кого са му взели къщата? Това убеждение е на баба ми. Не. Мгм. Това убеждение е на майка ми. Да. Добре. Когато когато са им взели къщата, тя е била малка или родена ли е била? Просто Да, им... тя е била малка, да. Добре, чудесно, сядай. А, Затвори очи. Имам ли твоето разрешение да променим това? Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Да. Аз мога да имам пари без да ми ги взимат. Да. И нека през теб да бъде освободено и променено това убеждение и да знаеш как когато е напълно възможно и знаеш разликата между твоята самоличност и самоличността на майка ти, между твоите вярвания и вярванията на майка ти и можеш да продължиш напред, без да носиш повече вярването. Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Да. Да знаеш как когато е напълно възможно да имаш твоите пари, без да се страхуваш, че ще ти ги вземат. Без да Да. принасяш минали а, преживявания от миналото. Може ли? Да. Нека също да поискаме изцеление на малкото дете в теб, което вярва, че ако има повече пари, ще му ги вземат. Да. Но на какво ти научи това? Кажи ми. Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Това как положително а, повлиява в живота ти? На какво те научи? На какво те стимулира? За какво те стимулира? Неправилно се изказах. Да търся начин как да имам пари и да не ми ги вземат. Като, например? Като, например, да инвестирам. Мгм. Как да инвестираш? В себе си. Ето виждате ли? Искаш ли да знаеш разликата между да инвестираш пари в стойност, а, сега как да го кажа, вижте, за нея тя инвестира в себе си, защото е безопасно. Там никой не може да я го вземе. Да знаеш как когато е напълно възможно да инвестираш в различни финансови инструменти и едновременно с това да инвестираш в себе си. Да знаеш как да живееш без да се страхуваш да инвестираш в други финансови инструменти и че можеш да инвестираш в себе си и в други финансови инструменти. Може ли? Да. И знаеш разликата между Севда малкото дете, на което взимаха парите, и Севда тук и сега. Да. Мгм. И че можеш да пренесеш тук и сега жизнеността, радостта, подвижността, адаптивността на малкото дете и едновременно с това да бъдеш Севда на твоите сегашни и последващи години. Да. И знаеш как да живееш без повече да вярваш и да се страхуваш, че ако имаш повече пари, ще ги вземат. Това беше Да. малкото дете в теб. Знаеш как да привличаш, да задържаш, да съхраняваш и да умножаваш парите си. Да. Добре, можеш ли да ми кажеш как се чувстваш? Има ли разлика от като започнахме? Да, чувствам се, Азори, много спокойно. Мгм. Добре, а може ли да проверим нашата работа, да видим? Да, разбира Чрез се. да, стани да се тестваш. Тук винаги правя проверка, за да видя дали още нещо, дали сме успели да дадем на подсъзнанието друга заместваща информация. Добре, да, не, Да. калибрирай. Тест. Да. Мгм. Не. Мгм. Чрез страдание постигам успех. Чрез страдания постигам успех. Не.
Добре. Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Ако имам повече пари, ще ми ги вземат. Не. Добре. Седни пак и се върни в визуализацията, където ти печелиш 4000 и повече. Искам да си видиш картинката, която имаш в твоята глава. Просто си представи, че пак същата картинка и ми кажи, има ли промяна? Да. А, Каква е? Някак си се чувствам по-силна, по-уверена, по-можеща Мгм. и просто е по. Всичко е по. Най. Мгм. Добре. Искам да си представиш, че си в една празна, пуста стая Да, и, и там има на едната стена можеш да видиш твоята картина, твоята желана картина, тази картина, където правиш това, което ти носи удовлетворяващи пари. Може да бъде 4, може да бъде 5, но наистина правиш това, което искаш. Ти се себе изразяваш, чувстваш се щастлива, окрилена, удовлетворена, сигурна. Наистина си твоето истинско, автентично аз. Просто погледни тази картина и от най-съкровенното си място просто кажи, аз имам това сега. аз Благодаря, имам направено това. е. Може и на ум. Аз имам това Да. сега. Благодаря, направено е, направено е, направено е. И просто, гледайки тази картина, се изпълни с тези чувства. Щастлива, удовлетворена, окрилена, себеизразяваща се, уверена. В момента ми дойде още нещо. Какво? Призната. Чудесно и призната. Мгм. И остани с тази картина и а, мога ли да направя интеграция Да, и да ми кажеш има ли разлика от като започнахме? да. Каква е разликата? Голям и сила. М, Почвам да работя. Кое е Без страх. най-важното, кое е най-важното, което искаш което ще си вземеш от нашата сесия днес? Нещо, което ти направи аха, клик, нещо. Може би си го знаела, се е потвърдило или е нещо ново. Увереността, Какво? че мога. Какво? Какво е Мога. увереността? Увереността да вървя напред. Тоест я усети, я почувства, така ли? Да, да. М, Добре. А, каква е Това, че следващата? имам подкрепа, също усетих. Въпреки, че до сега не го бях усещала, Зори. И така. Каква е една стъпчица малка, с която ще подкрепиш нашата работа? Не е нужно да е нещо чутовно. От няколко дена се каня да напиша един имейл в една организация. Утре ще го направя, давам честна дума. Добре. Благодаря ти. Благодаря ти. Този имейл е важен за моята по-нататъчна дейност. Ето това исках да чуя. Това исках, Супер. да. Просто съм развълнувана и затова малко по-бавно ми тече в момента мисълта. Приказката. Това е. Супер, благодаря ти и знаеш, че винаги, когато решиш, можеш да имаш моята професионална подкрепа. Да, благодаря, Зори. И аз ти благодаря. Добре, я да видя, хареса ли ви? Искам да ви кажа, че а, това е нещо, което видяхте само върха. Под един блокаж обикновено стоят различни блокажи. И нашата работа
е да изследваме откъде идват тези блокажи. И повярвайте, който е гледал Twin Peaks, той знае какво казваха там. Совите не са това, което са. Нали? Ние взимаме само симптома, страданието на човека, това, което го боли, това, което го сърби, това, което му причинява негативните емоции. Отиваме да видим в подсъзнанието какви причинно-следствени връзки е направило подсъзнанието без знанието на човека. Севде, благодарят ти. Под един блокаж обикновено има няколко слоя и е нашата работа да ги намерим. И едно чисто осъзнаване, то започва да създава и да гради една стабилна основа. Тук има много практикуващи, нали, даже и ви виждам тук. Бяхме почти на една вълна. На кого беше полезно това? Кой до някъде нещо се разпозна? Има много хора, които са пострадали по национализацията. Аз съм била малка, когато национализират. Даже може би не съм била родена, защото точно преди да се родя, дядо ми получава инфаркт. Но познайте аз какво съм запаметила на телесно ниво. Моята баба е баба Зорка, аз съм зорница. И тя ме отгледа. И със сигурност аз съм прихванала нейните емоции. Тя каза, ние си легнахме богати и се събудихме бедни. А нашето ДНК има способността да записва много силен стрес, както и много силни радостни емоции. И този силен стрес се записва в нашето ДНК, за да бъде за бъдещи справки, бъдещи ползи и да ни предпази от това. Ма къщи върви напред и ще имат парите, които иска. Когато се изели касичката като малка и се взимали парите, когато е виждала майка си как се бъхти, когато е чувала от родителите си може би разкази за национализацията. А още по-назад, ако вървим. И всичко това при нас става като една коруба, като една орехова черупка. И ние вътре се опитаме да пробием. Да, има запис, ще ви го изпратим. Надявам се да е станал. И ние искаме да пробием това таванче, тази черупка. И това е напълно възможно. Това е напълно възможно. Ако това ви е харесало и ви е докоснало, това харесало не е точната дума, но това може да ви е докоснало. Благодаря още един път на Седа. И защо при хората не се получава самостоятелно да се реши проблема? Първо, че работата с подсъзнанието сам до някъде, но в дълбочина подсъзнанието няма да ви пусне сами да работите. Там е нужно някой човек, който не е привързан емоционално, да погледне. И хора, при които не се получава, обикновено те не се консултират с някой, който вече е постигнал този резултат. Или пък казват, аз трябва да уча още, не съм достатъчно добър. Нали? Ако направя нещо, ще ме критикуват, или така наречения синдром на самозванеца. Отлагането никога не решава проблема. И когато човек не вярва в себе си, че може да успее. Да, той носи тази вяра, но тази вяра е дълбоко покрита под някакви пластове или се разсейваш от целите си. Това, което най-често съм виждала, различни неща се пробват без последователно действие. Това е да свирите на едно пиано, без да имате някакъв такт, да се водите по музика. Хващате едно, после друго, после трето, после пето. Какво може да се случи, когато работим заедно? Първото, това ми е любимо. Котенцето и отсреща е лъва. Да открием първо причината, откъде идва проблема, къде се крие, да я открием и, разбира се, да я освободим, да я премахнем, да я пренапишем. Какво се получава? Вие го видяхте сега в сесията. Повишава се увереността, тя го усети. Повишава се самочувствието и започвате да се чувствате малко по-различен начин и постепенно да разкривате своите
ресурси и започвате да виждате възможности, които преди не сте виждали. Стъпка 2. Изважда се всичко от главата и се прави вътре структура. Изяснява се кои са моите желания и кои не са. И когато се направи тази структура, се появява план. Когато има план, появява се вярата и има едно такова чувство на цялостност, на увереност на къде съм тръгнал. Трета стъпка, която пробива този таван, е да работим върху основните страхове. Основните страхове от това да имам пари, от това да се проваля, от това да ме критикуват. И много важно, намираме си негативния начин, по който задоволяваме своите нужди. И те са сигурност, спокойствие, любов, свързаност, подкрепа. И когато и тази основа положим отгоре, продължават да се виждат възможностите и човек постепенно започва да разкрива своя потенциал и вече да има още по-голям импулс за промяна, защото знаем, че това е път. И превръщаме дефекта в ефект. Превръщаме считаното за недостатък в добродетел. Всеки един от нас има нещо, което смята за нещо дефектно, негативно, недостатъчно добро и това нещо може просто да стане като самородно злато. И също учим граници, кога да кажа да, кога да кажа не. Не на последно място проработваме подсъзнателните вярвания за бедност, недостатък, ограничение на доходите, които, за съжаление, идват от предците. И така вече построена тази основа може да започне едновременно с това и да се надгражда ново разбиране за парите, как работят парите, как работи енергията и оттам вече се появява и друг вид мотивация. И като цяло, тук вижте тези крилца, много ми е любима тази картина, си активираме вътрешната сила енергия по коренно различен начин. И вече автоматично идва усещането за себеизразяване и автоматично започват да се увеличават и доходите на база това, което сме направили. Защо тези стъпки работят? Първо, защото аз съм ги преминала, продължавам да ги минавам и да работя по това и използваме латентните способности на мозъка и на подсъзнанието да създадем изобилие и успех. Можем да проверим цифрово, с цифри, благодарение на теста, къде е нашия блокаж по отношение на тавана. И вече човека започва да поставя своите желания от искам, а не от трябва. И вие знаете, че когато вече това се случи, увеличава се нивото на енергия и оттам се увеличават и възможностите за монетизация. Моите резултати от 2011 насам аз работя със себе си и периодично си разширявам финансовия капацитет и зоната на комфорт. И затова аз мога да ви преведа през тези стъпки. Някои от вас вече съм превела, даже тези, които виждам тук. И имам 12 години фокусирана работа с подсъзнанието. Аз това правя всеки ден. Имам вече 12 000, не 10, защото това е стара информация, 12 000 обучения, часове обучения, сесии. И това е 2015 на първия ми или втория инструкторски курс. И аз се гордея със своята промяна. И продължавам напред. Така че на вас, ако ви е харесало и искате да видите дали можем заедно да направим нещо, се разпознавате в това, което говорих до сега, и ако искате да видите къде са ви точно блокажите, какви са, може да си запишете 30-минутен разговор с мен.
Това не е продажбен разговор, а това е диагностика. Къде съм в момента, къде искам да стигна, какво те спира и дали аз мога да помогна.